Здравейте, с какво мога да ви помогна? Влизам да видя какво има то само буклуци тука. Ама моля ви се, тук продаваме само маркови стоки, не продаваме буклуци. Ще я видим тая работа. Дайте ми някоя риска китайска, някоя втора, трета употреба, правена в някой виетнамски цех с 3 джоба. Ама ние не предлагаме такива неща. Ние сме елитен магазин. Ще дойда утре да видим дали нямате. Дайте ми китайска риза. Втора, трета употреба от виетнамски цех с 3 джоба. Вчера ви казах, ние не предлагаме такива неща. Елитен магазин пък да нямате толкова просто нещо, значи, може ли така? Дайте ми... Искате китайска риза, да е втора употреба, правена в виетнамски цех, с 3 джоба. Точно така. Имаме я. И колко струва това нещо? 120 лева. Значи все пак продавате буклуци и то ефтинджоси от виетнамски складове с надценка и после спорите за буклуците. Ама това не е буклук. Ами какво да е? Отново се опитаха да ме метнат. Тръгвам си с 3 ризи, всяка по 3 лева парчето. Пък нека да продават буклуци. Аз купувам само от елитни магазини.